Господин Кирчев, как ще коментирате последните наказания за футболистите на Загорец, които са свързани с мача с Несебър от последния кръг на трета лига? Ами, какво да кажа, поначало този мач там направихме да от нищо, нещо стана. От това няма нищо, може някакво такова елементарно нарушение стана този проблем. Аз от 9 години съм начало на, като управител, като президент на футболния клуб Загорец. Сега не беше ми се случило да прекратяваме матч. Но и това си е право вече. Там има си процедури, което нищо как да ги коментирам. Тежки са наказанието, но не знам дали са, може би са справедливи. Може би така е преценил Футболния съюз, така го е направил. И само трябва да приемем наказанията. Ясно. Имате ли представа дали това е всъщност последния матч е бил на Иван Стоянов? Ще спира ли се с футбола? Не е бил последния матч, със сигурност не е бил последния матч. Да може и след следващата година, но просто така се случи. Стечение на обстоятелствата. Добре. Също и за Евгений Караманов. Същото нямаше нито нищо, ще решил да се отказа нещо, да му е последния матч. Продължават. Да. Какви са ви очаквания от новия сезон? Кога започвате подготовка? Ще имате ли селекция? Да ви кажа, на потока ще почнем на 27 юни, мисля, че понеделник се пада. Нови футболисти, които ще привлечем, са само млади футболисти. Дори аз не знам имената им, но тренерския щаб, доколкото знам, работи в тази посока да привлечем само млади футболисти. За сега никой още не сме освободили от състава, от което бяхме през 2021-2022 година. И пак долу горе със същия състав, с младяване на отбора. Ами, ясно ли как ще протече самата подготовка? Да, мен основно тук на местно ниво ще бъдат, в нашия район ще бъдат, тук на нашата област, нашия град и отбори, които са тук близо до Нова Загора. Доколкото знам, имаме контрола, ще имаме с Саяна, с Черноморец Бургас, с Несебър, с Роза Дуна Казанлък и мисля, че с Карнобат или Ямбол беше другата контрола. Мисля, че с Ямбол. Амбициите за новия сезон? Амбициите за новия сезон, пък за едно представяне, добро представяне през новия сезон. Поначало аз винаги акцентираме да бъде отборен добър, да бъде боеспособен. И затова може би в последните 7 години Загоре с Нова Загоре е бил винаги в тройката. Имам 7 последователни години, които Загоре си в тройката, което не се е случило, не знам дали изобщо се е случило това нещо. Имате ли сили за втория ешелон според вас? Просто там трябва повече средства. За втория ешелон, за този етап не сме подготвени, може би още за такова ми втория ешелон. Тоест не може да бъде осигурен за това? Сега в момента при нас ще има избор на кмет, нов кмет, на 3 юли ще бъде избора и може би вече след, зависи кой ще стане кмет, ще направим един разговор и ще видим какви ще ни бъдат цели. Дали може, дали ще има примерно общата да има повече средства и оттам да бъде по-добре класиране и вече за по-огромна група. Всъщност зависи общата, защото това е много важен фактор. Да, а иначе за трета лига гарантирано ли е финансирането? Да, за както и сега, както и другите години, финансирането е гарантирано. Нямаме проблеми. Добре, какво искате да кажете на вашите привърженици в Нова Загора? Нашите привърженици, освен да пожелават са живи и здрави, да подкрепят когато побеждаваме и когато също губим, защото това в футбол е така и в всеки един спорт има и поражения, има и победи и да се радват на футбола. Добре. На играта футбол. Благодаря ви и успех. Мерси. Благодаря.